Кой стане страшно да ма пика, това са факти. Питат ме да не би да работя в аптека, защото насякъде си влизам като поздравна пътека. Хора, ясно, не ми отговаря. Пам-пам, тия не им фляки. Няма да се дам и не се засяги. Само се безика. Много те песари се събраха, ще ги вдигаме. Има ли пара име на бройте, като плюс едно? От незаконното имам ли вина, че твоята иска сме в едно? Питайте ме кой иска да ми се падне. Въобще не ме интересува мене. Знаеш колко ме интересува кой ти си? Добре, кой иска да се падне? Трудов договор. Ето това ще се падне. Не. Хане? Да. Страхотно. Айде да не говоря. Мечтая някой ден да мога своя музикален път, така че благодаря за тази възможност. От сърце. Благодаря ви. Да чуем, уважаемо слушатели. Всеки път господин Ковачев и за напред, во веки веков. Към този път да съм мека и приятна. Къде е усмивката, да. Та усмивка към президиума. Да. Удари се към музея на мадам Тусо. Стигате. Давай. Колко улици с теб забяхме, подлетели би. Пак да се намерим, пак да се прегърнем завинаги. Как един без друг сме живяли, този свят от бетон и стъкло. This is a game about digging in a hole, but it's not. И очаквам без любовта си. Блъскат се в нас думи погледи. Никой и днес не разбра как сега се завръщаме. Разплаквахте ни, разпивахте ни, вдигахте публиката на крака и вече сте там, където е мястото на финала в Арена Арменец. Искам сега хубаво да видите колко точки стоят срещу вашите имена. Вижте ги. Вижте ги. Няма да ги видим. Добре. Няма да ги видим. И знаете ли колко са точките? 3000, 5000, 8000, някакви такива. Колко точки ще имате срещу вашите имена след малко, знаете ли? Нула. 0, 3, Нула. Не, кажете им чао. Харесва, защото харесва ви или не. Всеки от вас ще започне финалната битка с колко мислите? 500. Не,